Във връзка с дневния ред, който гласувахме по алинея 8, парламентарната група на Движението за права и свободи е втора по ред този месец и сме внесли първо гласуване на законопроекта за контрол за прилагане на дерогацията за закупуването, вноса или трансфера на суров нефт, превозван по море, на нефтопродукти с произход от Русия или изнесени от Русия. Искам да оттегля гледането на този законопроект днес със следните мотиви. Има внесен законопроект от парламентарната група на Демократична България, който третира работата на комбината във връзка с този законопроект и във връзка с петролното ембарго. И според нас би било по-добре двата законопроекта да се гледат едновременно, тъй като имат съществена връзка помежду си. Доколкото другия законопроект ще бъде гледан днес и утре на двете комисии, икономическа и енергийна, това е основният ни мотив да оттеглим законопроекта, но с уговорката да влязат двата законопроекта следващата седмица в зала, когато бъде готов доклада по втория законопроект. Колкото до спора, който водихме, законопроекта няма доклад за 72 часа. Това е второто основание. Но тук важи общия текст, освен ако не реши друго в залата. В случая използвам факта, че е по-удачно да се гледа заедно с другия законопроект, вместо да подлагаме на гласуване, че може да влезе и преди да са изтекли 72 часа от доклада. С това отговарям на въпроса за спора, който имах. Благодаря.